Една целувка взриви футбола в Испания. Федерацията, която отговаря за спорта в страната, поиска оставката на председателя си. Причината – Луис Рубиалес целуна футболистка на финала на Световното за жени и докато той казва, че е било по взаимно съгласие, тя твърди, че не е искала целувката. Световното първенство по футбол за жени приключи преди повече от седмица, но отзвукът от него в страната победител Испания премина отвъд играта на терена. Футболната федерация призова президента си Луис Рубиалес да подаде оставка заради целувката си Ени Ермосо по време на финала на световното. Според организацията това е навредило на имиджа на популярния спорт. Въпреки призивите на правителството и футболистите, от дни Рубиалес отказва да се оттегли, защото според него целувката била по взаимно съгласие, но Ермосо отхвърли твърденията му. Прокурори в Испания разглеждат възможно сексуално насилие, а ФИФА временно спря президентските права на Рубиалес и разследва случая. От футболната лига за жени в страната също обявиха, че мъжът трябва да напусне поста си. Испанското общество и правителството бяха ясни. Всички се съгласиха, че това е неприемливо, защото не става дума само за целувката, а за поведението към нашата победителка. Над 80 футболистки вече казаха, че няма да играят за Испания, докато Рубиалес не подаде оставка. В центъра на Мадрид десетки излязоха на протест срещу него и в подкрепа на женския национален отбор. На тази демонстрация има и жени и мъже, които не искат повече мъже като Рубиалес. А междувременно майката на Рубиалес обяви гладна стачка заради отношението на хората към сина й.